Добре, хора, вече сме на игрището в два... Какво? Хора, вече сме тук на игрището в много часа е. Да, ето, това е вратата. В часа сме в Карлово, ето го можеш, да? Ето го, виждате? Ето е. Е ли си? Добре, хора, ето това е моето куче. Пикло. Пикло. Да, ето това съм аз. Ако ме виждате сезон, ние дайте оставете лайк. Ето. Виждате ли ме? Добре, хора. Ние сме в часа 23 часа 43 минути. 2, 3, 4 сега стана.